अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इस वक्त आमीन। मैंने आपके सामने पेश करने के लिए सहाबा हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Сега пред вас да की रिवायात разказвам от последователите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам и неговите случки и неговите последователи как са живели техните случки. Аз съм избрал за вас първата случка, който това е Мохаммад Фазал Сахиб. Той е казале, पीछे रिवायत चली आ रही है वाक़यात से जो नतीजे आए कादियान това различни случки преди съм ви разказал, че когато той е отишъл в Кадиян, когато той е отишъл да живееле с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, след това той разказале, че след това 5-6 дни аз съм живеел и после съм върнал обратно в моето семейство. И когато съм върнал моето град, аз съм почнал да проповядвам. Най-първо аз съм проповядвал на моя учител. И намерението това е било, че да проповядвам на него вечерта, на него и на неговия един приятел, Мия Лалдин Сахеб Арайн, който е жител от същия град, аз съм проповядвал. И когато същия вечер аз съм правил проповед и съм легнал, тогава аз съм гледал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам в съня е дошъл. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е слагал един колан на корема и на кръст. И много бързо е хванале моя дясна ръка и бързо е ходиле. И в Медина Шериф Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и където са неговите къщи, където са били там, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е хващале на мен и оставиле там. И после той е казале в съня си, не съм гледал повече Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и на тези къщи, които са били на Хазрат Масия Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, те са били от глинени къщи и те са деват. И аз съм казал, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям неговите семейства са живели в тя. Те са живели и на другата посока. Аз съм гледал една джамия и съм казала, че това е една джамия. После съм се освободил и аз съм разказал този сън на моя учител. И
И в Айна Камалате Ислам съм дал на моя учител и съм тръгнал след 15 дни. Молви Сахеб, значи моя учител е челе тази книга и отишеле в Кадиян и правиле бет и върнале обратно. И така също Мия Лалдин Сахеб също е правиле бет и влезнале в Джамате Ахмадия. Хазрат Назамуддин Сахеб е разказале. Той е 1991 или 2 година. Той е правиле бед. Той е казале, той разказале, че той преди много време срещнале с Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Той е казале, че още не съм правил бед. И намазе асър време, молитва, средната молитва, когато съм излезнал от джамията Мубарак, от стълбите, и тогава още съм бил в Сакфи Дюри, това, което е закрито място, и много един красив младеж, висок, едър мъж е срещнал и аз съм попитали от мен, че Мирза Сахеб е къде. Ние от много далече сме пътували и аз съм казал, че добре, идвайте с мен, аз ще ви казвам. И той казал, че не, ти зад нас ще вървиш. Ако е той горе, тогава ние ще познаем на него. Тогава аз съм отишъл зад тях и той е тръгнале пред мен и качили на стълбите. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е били в събранието, около него много хора. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам без чалма е седнале, когато този човек, тези хора са тръгнали и един човек от тях е попитали, че твоето име Гулам Ахмад ли е? Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е казале, да, моето име Гулам Ахмад. Той попитали, дали ти казваш, че ти си обещания Месия, Месия Мауд? И Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е казале, да. И след това той е казале, че тогава най-първо ще ти казвам поздрав от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че той ти изпрати асаламу алейкум, и след това мой и от еди кой ден съм бил. Той е разказале, че сънувал съм, тогава Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е хванале моя ръка и сега той разказва своя сън, че аз съм гледал еди кой ден съня, че аз съм бил при Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, ръката на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е бил на дясното рамо, значи на обещания Месия. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казале, Хаза Масих, че той е обещания Месия и поздравете на него, кажете моя салам на него. И тогава моето сърце е било, имало една тръпка, едно. Тогава аз съм търперил и съм молил с дълбока болка, че аз жертвам в името на Аллах всичко, че как той е слушале молитвата на моя пророк и ми е дигнале същия ден, същата вечер. Аллах ми е дале много благи вести, когато аз съм молил, и всичките сънища трябва много харти. И той каза, че толкова много сънища съм гледал, но последния сън, който като мен грешен човек и като мен грешен човек, Аллах Таала е дале възможност, че аз да правам бед. Аз ще ви разказвам тази случка. Той е гледале в съня си и разказале, че една река, който от изток към запад върви, и той е широк, е бил почти 1 километър. Че водата е била толкова бистра и в съня той е гледале като едно чисто сърце, и той е да бил самотен и за Аллах, както мисли един човек, така е било тази река. Той така сравнява. Той казале, толкова бистра е вода е било, нямаше нищо страшно. И аз съм много радостен и плувам в реката.
И Молви Абдулла, който Ходжа Абдулла, който до тогава ए मुंशी की не е биле Ахмади, не е правиле още бед, той е отдалече брега е казале, че о Муншиджи, о Бабуджи, ти къпиш ли? आवाज आई थी दिल की देख Гледай на мястото на сърце, то е сухо. И аз къпих и тогава, въпреки че аз плувам в реката и тогава на същото място аз скача и гледам, че да, сърцето ми е сухо. И пак скача и в вода слагам в ръцете и слагам върху сърцето. И пак аз казвам, че сухо е сърцето. И аз попитам Ходжа Абдулла, това е какво? Той каза, обърни се към изток. И защото аз отивах към запад и гледах, че един много красив мост има и върху моста има къщата на Мирза Сахеб, на обещания Месия. Аз съм казал, аз няма да отивам там, защото там къщите са на Мирза Сахеб, на обещания Месия. И тогава Ходжа е казали, отивай, гледай, отивай. И тогава пак аз съм казал не. И тогава Ходжа е плакал и казал, че отивай. Тогава Аллах Тала ми е казал, че отивай. И аз тогава от запад към изход съм плувал в реката. И тогава съм гледал и аз съм излезнал на брега и от цялото тяло вода излизаше, но в сърцето, който е било място, сухо място, когато аз съм къпал съм, тогава мястото е било сухо, но когато излезнал съм на сухо място, толкова мокро е било, като един извор е излезнал от сърцето, който преди е било сухо. И тогава съм събудил и същия ден съм правил бед и така съм бил спокоен. Хазрат Хайрдин Сахеб е разказале, който 1996 година е правиле бед и казале, че аз съм разказал един сън преди и сега ще ви разказвам друг сън, че той на джума, на петък е водиле като ид намаз, като байрам намаз. И за хутбето имаше една стая, той е хванале Коран Карим и е влезнале в стаята, той е на дясна страна в джамията, след него върват 4 сикhi, които са мръсни дрехи са слагали и някои оръжие също има в ръце, в тех, но така съм мислил аз тогава, че може би, че те ще нападат на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, но личи, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам седнале на стола и на масата е слагале на Коран Карим и рецитирале. И тези сикhi са слушали Коран Карим. След малко те са излезнали и техните очи плакали са. Те бършиха сълзите. Тогава аз съм разбрал, че те са плакали и те са последователите на Хазрат Масия Мауд алейхи салам са станали и плачат и казват тези думи в панджаби език, че чанда има ли или няма, че вече те са истински ахмадици. Хазрат Молви Абдур Рахим Сахеб Найер е разказале, че той е правиле бед 1901 година, че 1902 година в някаква книга Хазрат Масия Мауд алейхи салам той челе, че в тази книга той челе, че думите това са били, че моето пророчеството и моето пророчеството, че това толкова ясно защо е писале, че пророк съм и пратеник съм на Аллах. И 2 дни аз не съм говорила. И третия ден Аллах Тала ми е дале видение ла рейба фи, че след това той аз съм отишъл на моя работа и така съм чел повече книги, когато той е получил видение, той не бил Ахмади, но това е било една силна връзка и така той е получил шанс, че слава на Аллах, неговото знание увеличило. И после е дошло и това време, че Аллах Тала ми е дал шанс, че аз съм отишъл в Кадиян. Хазрат Мия Абдур Рашид Сахеб е разказале, че
1897 година той казале, че така баща ми приеле Ахмадия джамаат чрез един сън, че той казале, че аз съм срещнал в съня си Хазрат Мухаммад салалалаху, че Хазрат Мухаммад салалалаху легнале на едно креватче и бил болен. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам дошале, обещания Месия, като отишале за свиждане. И Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва алейхи васалам от креват станале и така Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи васалам дале лекция. И в тази лекция той обясниле за истинността на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И след това той гледале, че Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи васалам оздравявале и неговото лице блести от светлина. И аз съм тълкувал този сън, че сега чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам пак ще поднови исламска религия. И след този сън аз съм приел исламска религия. Съм приел Ахмадия джамаат. Хазрат Саййид Зайнул Абидин Валиулlah Шах Сахиб разказале, той правиле бейт 1903 година. Той биле брат на Хазрат Уме Тахир, че аз съм бил 8 години, около 8 години, много добре помня, че често са говорили, значи 7-8 години деца Аллах Таала как напъствале. Той казале, че говорили са вкъщи тази тема, че някой човек казале, че аз съм Махди. И той гледале сън, че някой Махди гледале сън, че някои ангели садат черни дръвчета или черни растения и той казале, че те са от болестта чума. И той казале, че аз съм обещан. Тогава ние сме били в този район и баща ми бил главен лекар и същото време аз съм сънувал един сън, че някой казале, че дядо ще идва и така също в болницата към посока към изток, че аз гледам, че баща ми дядо ми седнале на файтон и дядото моя дядо бил като мургав, брадата било бяла и изгрев слънце и той казале, че аз съм дошъл да ти уча Коран и същите дни аз съм гледал същия сън, че Лайя джамия и неговата врата пише Ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулулlah. Но доколкото аз спомна, че много бледи думи са били, имам Заман дошъл, влезнале в джамията, това той гледале в сън, но много бледи думи са били. След това той какво гледале в сън, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам идвале и влезнале в джамията. И аз също съм влезнал в джамията с него. И криви са редиците. Той поправя редиците и казале, че ние това време още не сме били ахмадици. И тогава често са говорили, че мусулманите са вече назад и 13 век вече свършва. И това е този време, чрез предсказанието, че обещания Месия ще идва. И след това мусулманите са вярвали, че Исус Христос, синът на Мария, също ще идва. И много често са говорили тази тема. Майка ми често с радост говорила тази тема, че вече време е дошло, че Месия ще идва и синът на Мария също ще идва. И също задължително е, че слънчевото затъмнение и лунно затъмнение също е свързано с обещание Месия. И след това той той казале, че съм бил малък, но тези сънища са били от Аллах Таала и може тези често които са били теми това да бъдат като сън, но случките личи, че тези сънища често са гледали голямите и малките, защото това е било решение от Аллах Таала, че идващите дни и идващите знамения, които са били от Аллах Таала, от бъдещите знамения, Аллах Таала е показале на сънища на голямите и на малките.
това цялото семейство е станали са Ахмади и много напреднали са в вяра. Хазрат Мунши Кази Сахеб, който 1989 година, той е казале, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че вие с Ахмад Али да отивате в гостната и след това ще срещна с вас. Когато е пристигнале и е казале, че аз съм отишнал в гостната, е дошло храна също, малко сме починали и време е дошло за намаз и Ахмад Али Сахеб е казале, първата редица отивай и седни. Тогава аз малко по-рано съм отишъл на първата редица в джамия. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл, правиле намаз, водиле намаз и после обърнале към мен и е казале, че кога искаш да отиваш? Аз съм казал, че след един-два дни ще отивам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, най-малко 3 дни трябва да оставиш да стоиш. И следващия ден, Зохар намаз време, аз съм казал, че аз искам да правам бед. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, още сега не, малко време още да стоиш, повече да познаеш и след това да правиш бед. Но първия вечер още в гостната аз съм получил видение, значи това е напътствие от Аллах Таала, че тези, които не ахмадици, ходжи или някои обикновени не ахмадици хора, казва, че те без да мислят са правили бед и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много лесно е взеле техния бед. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам с всеки човек каквото състояние, така вземеле бед. И когато бе точно сигурен тогава, той казале, че аз съм гледал сън, че от небето е слезнало светлина и от едното ухо е влезнало и от второто ухо е от цялото тяло минавале, от другото ухо влезнале от ухото, влезнале в цялото тяло и от другото ухо излезнале и после отишеле пак на небето. И после пак идва от една страна и всички светове са били зелено, синьо, бяло, като дъга, но без може да броиме тези светове. И така личи, че цял свет има светлина. И толкова приятно и радостно е било, че аз не може в думи да описвам. Сутринта, когато съм станал, тогава аз съм разбрал тълкуванието на моя сън, че от небесните духовността и прехрана аз се получавам голяма част. Затова втория ден аз съм казал на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам втория ден за бед, но той не ми е приел. И до третия ден условието е било, значи третия ден аз пак съм казал, че Хазур, аз съм получил знак от Аллах Таала, моля ти се в името на Аллах, приеми моя бед. Така Хазрат Масих Мауд алейхиссалам приеле моя бед и аз после съм тръгнал към Лахор град. Хазрат Мунши Кази Махбуб Алам Сахеб разказале, че той също на 1998 година е правиле бед, че в Лахор град първата случка също е било от него, че в Лахор е бил един адвокат, неговото име е било Рахим Бакш. Той много открити, вулгарни думи е казале за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обиждале. Един ден в дискусията той е разказале, че кой е казале, че Месия е починале. Аз съм казал, че аз ще ви доказвам, че Месия, синът на Мария, е починал. Той е един шамар удариле на моето лицето и аз съм паднал на земята, толкова силно е удариле, че почти съм бил без съзнание. И съм тръгнал оттам. И следващия ден в съня гледам, че едно чупено креваче, Карим Бакш, същия адвокат лежи и под креваче има една дупка и в дупката той пада и без някаква подкрепа и помощ. Сутринта аз съм станал и отишъл съм при него и съм разказал, че аз в съня съм гледал, че ти ще бъдеш унищожен. И така също неговото една довица била е дъщеря и тя е забременявала. И полиция, когато и също той
бил хванат от едно престъпление и той било дело върху него и той от срам не излизаше вънка. Аз съм отишъл при него, аз съм казал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обиждаше вече разбрали и той пак вулгарни думи казале, обиждале и сърмувале, пак влезнале и повече никога не дошале пред мен. Такива случки сега пак случват, пак и в Пакистан, който жестокост всеки ден чувате, всеки ден има такива случки. Не разказваме за тези случки, че още има някакви причини, защото състояние е такива, че още да не вредят на тях, но Аллах Таала в Пакистан, в това състояние, тези, които говорят вулгарни думи срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Аллах Таала отмъщава. И хора пишат на мен, че как Аллах Таала хванале на враговете, Аллах Таала как унищожиле на тях. И аз, когато ще има време, аз ще ви разказвам. Но слава на Аллах Таала, на тези хора напредват в своя вяра в Пакистан, където тези случаи. Хазрат Маулана Гулам Расул Раджеки разказале, рази Аллах Таала анху, той правиле бейт в 1998 година. Той казале, че Молви Мухаммад Дин Сахиб 1987 година преди мен отишале един път в Кадиян, но върнале на бейт също не правиле, даже биле против това. Но когато аз съм получил постоянно знамение от Аллах Таала и различни сънища, тогава съм гледал, че Хазрат Мухаммад саллаллаху дошъл в Кадиян и той също Имамуддин Сахиб също чувствале нещо. И ние сме отишли 1999 година сме правили бейт и когато сме правили бейт, Молви Сахиб напред вървиле и аз съм слушала, че когато отиваме при набожни хора, празни ръце не трябва да отиваме. И аз съм казал, че Молви Сахиб срещнале с Хазрат Сахиб и Хазрат Сахиб казале на Молви Сахиб, че за тебе, който момче било, викни на него. И когато съм отишъл при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, гледал съм величието и аз съм плакал с глас. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам приятни думи ми казал, защото тези са неща, които съм гледал в Хазрат Мухаммад саллаллаху в Кадиян и заедно с обещания Месия с Хазрат Мухаммад саллаллаху. И тогава моите чувства са били много силни. Хазрат Молви Сахиб разказале, може би 1905 година той правиле бейт, че в Равалпинди град, преди да гледам книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, един сън съм гледал, че Хазрат Молви Дата Ганж Сахиб гробище гроб е било. И аз така съм чувствал, че това е гроба на Хазрат Мухаммад саллаллаху и върху гроба има табела на сребърна. И една ръка е било и едно гердан е било и той зеле гердан и гердана той бутнале вътре. Значи той слагале под тялото на Хазрат Мухаммад саллаллаху. И то тълкованието е така. И тогава, който погребане биле, той като биле едно момче, като 12 години и този момче приличаше с Хазрат Мирза Сахиб, значи с обещания Месия. Тогава аз съм мислила, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям чрез срещу обещание на Аллах, как може да отново да бъде жив и да върне в света. Тогава съм мислил, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който бил като образ на Хазрат Мухаммад саллаллаху казале, дали това е случката. И тогава аз съм събудил и тогава аз съм разбрал за истинността за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Малко съм вярвал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е истинския обещания Месия. Хазрат Мехер Гулам Хасан Сахиб разказале 1989 и 98 и 9. Той казале, че тогава ние сме били чакралви и преди сме били Ахле Хадис.
И в нашия махалла е дошъл един Ахмади. कहते हैं मैंने ख्वाब में देखा Ние сме забранили на него, че той да не взима вода от джамия, защото ние сме мислили, че той е наверник. И аз съм гледал в сън към съм гледал, че в изток има един път и в път един човек стои и той играе с едно хвърчило. मैंने देखा कि इस कोठी में И съм гледал към този човек, който е бил с хвърчило и с без хвърчило, един друг човек е бил. Аз съм гледал, че една къща има и в къща има като един място на като цар, едно младо момче седнале и свири на свирка. И неговото място, който е като крал седи, той лети в въздух. И този човек, който е с хвърчило е играле, този хвърчило е ударило с момчето. И когато удариле на момчето, тогава един пушък е излезнало и лицето е изгубиле. И това мястото е изчезнало като кралство. И после аз съм разказал този сън на Молви Фездин Сахеб, на Ходжа Фездин Сахеб. И той е казал, че това са такива мислици и измислици. И втория сън той е разказал, че аз съм гледал, че двама братия ние вървиме на пазар и всичките жители са били хинду. И един стар човек ние сме гледали как рецитира Коран. Когато върнахме от пазара, той пак рецитирали. Аз съм мислил, че този човек е истинския мусулман и е храбър човек, който живее в хинду махала и чете. И когато съм правил бед, и тогава съм гледал сън и това е било този човек, който рецитирал Коран, той е бил обещания Месия и този човек, който играел с хвърчило, той е бил с обещания Месия. Хазрат Молви Сахеб е разказал, че един път аз съм отишъл в Кадиян. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че разкажи ми за чумата, какво е състояние в Сиалкот. Аз съм разказал един сън, че аз съм гледал в един сън, че нашите хора са стоили с пушките и той Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, за теб ще бъде закрила Аллах Таала и твоето къща ще бъде защитена от чума. Хазрат Сабак Патвари Сахеб е разказал, че моя син е бил Абдул Хак, когато роден е бил, аз съм отишъл в Кадиян и в Масjid Мубарак аз съм сънувал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е обикалял в джамия и има и съндъци. И той в моето име с червено мастило е писали в една книга и е казали, че Бабу Фатедин Сахеб, кажете, че 13 декември няма да бъде събрание. И тогава джамия е била много малка. И тогава гледал съм, че 7 души са седнали пред врата на джамия и само Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на мен ми е викале и той е казал, че тези 7 счетоводители ще стават Ахмади. Хазрат Молви Рахмануддин Сахеб разказале, че моя брат ни е разказале книги Молви Султан Ахмад Сахеб, защото той е бил шия и той също правиле матъм на чебиле на своето гърди. Те така шиите така правят. Някога на шейх Газали и Фукара той на нас ни е казале. Един път той разказале, че имам Газали, ако да бъде като него един още човек, ако е такъв човек, тогава 200, 300, 400 км, ако трябва да пеша да вървиме, ще отиваме. Тогава Фата Ислам списание и Баба Кутъбдин в Малер Котла е докарале този брошура и списанието. Той сънувале, че аз съм отишъл в Сиалкот и там съм срещнал с обещания Месия. И така също аз съм решил, че ще отивам. И както в съня си гледал съм на дрехите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам
разхождали в джамия и накрая съм срещнал се с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и съм казал, че аз трябва да отивам при дъщеря ми, вие да гледате тези 2-3 книги, че аз трябва да пътувам, 2 дни има и вие да разглеждате тези книги. Мунши Сахиб рецитирали пред нас тези списания и той казал, че това е много по-хубаво от имам Газали. Преди той челе тези книги и разказали на хората. И когато челе на книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, той казал, те са много по-хубави от книги от него. И той казал, че Мунши Гуламудин Сахиб и Мия Алла Дита Сахиб същия ден са писали писмо за беят. Това е възможно, че 1991 година и когато аз съм 1891 година и аз съм казал, че беят ние сме правили, ако трябва да ходиме тогава 300-400 км ще отиваме и вече е събрание, ние айде да отиваме и събрание да гледаме и да срещаме с обещания Месия. Така ние сме решили, че 6 км далече аз имах магазин и решихме, че третия ден ние ще тръгнем, но тези хора са тръгнали по-рано и решението е било това, че имаше един аз отделям съм тръгнал и в Кариала заедно сме събрали всички и следващия ден сме били в Лахор. Жали сме от Нанбай храна и хора са казали, че 6 часа влак ще тръгне. Ние сме гледали зоопарк и 6 часа ние сме купили билет и 11 часа вечерта ние Бетала сме пристигнали в едно като един хотел и нямаше никакъв креват и много мръсно е било. Ние не искахме там да спиме и отишли сме в една джамия и в джамия сме спали и чудото на Аллах Тала, гледайте, че това е джамия на Мохамед Хусейн Баталви. И когато сутринта намаз свършихме, тогава Ходжа Мохамед Хусейн Баталви е попитали гости къде са дошли и те са казали, че ти си ходжа и тези хора също ходжи са. И гостите са казали, ние от Джехелам сме дошли и Молви Сахиб ние сервирали сладък ориз и той е казал, че ние сме тръгнали. Мунши Сахиб е казал, че Мирза Сахиб е казал, че събрание ще има и той е обещание Месия. И Ходжа е казал, че и той е казал, че когато Мунши Сахиб е разказал сънища, тогава моя брат е казал, че Месия е починал, аз съм Месия. Това не е обикновени думи. И този човек също не е обикновен човек. Че той е, който 13 века има грешка, той да поправи тази грешка. Мохамед Хусейн Баталви ние говорихме с Ходжа и той казва, вие сте тъпи и прости, ако Мирза беше добър, тогава ние трябваше да правиме бед. Върнете обратно, този човек не е добър. Той каза, че моя приятел аз много добре познавам, той отворили един магазин, един бизнес е отворили, така ще губите пари, върнете обратно. И така моите приятели са мълчили. Аз съм казал, че тези, които пари ние сме харчили. Сега трябва да отиваме в Кадиян, че отиваме, ще срещаме. И така той е на нас, ние дали храна и ние сме яли и сме тръгнали към Кадиян. Кадиян сме пристигнали, събранието е почнало 20 до 30 души са били едно място, няколко. Ние сме яли храна също и те са ни дали място за спане. Сутринта пак ние сме яли храна и сме отишли 10 часа за събранието. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам идвали някога като шапка като римляните слагали и някога е челма. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато е дошъл напред и аз съм казал на приятелите, вижте колко красиво лице има и колко светлина има на лицето. Ако да слушаме на Ходжа думите и колко голяма загуба ще има. Хаким Исмат Дин Сахиб е разказали, че как е срещнали с обещания Месия.
Това е беят на 1905 година. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че Аллах Таала ми е изпратил като Масия Мауд. И тези хора, които заради своето малка информация, те, които не разбират, те да четат тази дуа, който Аллах Таала е 5 пъти е казал, че да молите в своя намаз, своя молитва. Ихдина сират ал-мустақим, сират алладина ан'амта алейхим. Когато ставате, седете, правите тази молитва. Най-малко до 40 дни. Аз същото време съм почнал. Преди една седмица аз съм открил истината. Аллах Таала ми е открил истината, че Хамад Махалла Джамия, Хазрат Масия, аз съм бил в Джамия и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл в сън, аз гледам. Аз съм тръгнал да поздравя с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Един сляп ходжа ми е спирале. Аз другата страна исках тогава. Той там ми е пречиле. Третия път пак съм искал да срещна с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Той пак ми е попречиле. Тогава съм ядосал. И аз съм дигнал ръка да бия на него. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, не ядосвай, не би. Това е в съня всичко случва. Аз съм казал, че Хазур, аз съм искам да говоря с вас и да поздравя, той ми пречи. И така аз съм отворил очите, свободил съм. И така аз Молви Мехбуб Ахмад Сахеб и мистер Кадър Бакш Сахеб, аз съм разказал тази сън. Мир Сахеб е казал, че пиши този сън. И той е казал, че доле да пишеш, че моя сън аз искам да изпратя заради бед. И аз съм писал, че Молви Мухаммад Мехбуб Сахеб, който е бил не Ахмади, той е казал, че ти много добре знае, че баща ти той няма да ти приеме вкъщи. Аз съм казал, че няма нищо. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам приеле ми бед и той ми е писал, че приемам ти бед. Ако някой да ти обижда и да пасува като една планина, пак няма да обръщаш внимание. Това няколко случаи съм разказал. Аллах Таала да даде много блага на тези набожни хора, които били са последователи. Аллах да даде на тях също вярността в религия и Аллах на нас, от всеки от нас да даде възможността, че да напредваме в нашия вяра. Сега в Кадиян подготвят за събранието. От утре, иншалла Таала, ще почне събрание. Молете, че Аллах Таала да даде много беркет, блага и спокойствие и радости. И тези, които отишли са в събранието, Аллах Таала да грижи за тях и те да получат всичките блага и беркети от събрание. И на тях също аз ще казвам, тези, които участват от света, много гости са отишли. Почти 21 или 22 държави са отишли там, от тях са отишли са хора. И за каква цел са отишли сте? Прекарайте вашия време с правете много молитви. И където Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е молиле, това място да отивате, ако имате шанс, отивате и много молете там. И за успеха на джамата и напредък на джамат много молете. И да молете, че Аллах да ни спаси от нашите врагове. Много дуа да правите. И тези дуи много да бъдат по-важни от други всички молитви. И така също молете за мусулманския народ. Аллах Таала да даде на тях разум и те да Аллах Таала да напъства на тях. И Аллах Таала да открива пред тях истина и Аллах Таала да даде на тях възможност, че те да приемат на имама на обещания Месия. И също така на мусулманските държави състояние са много лошо и по-точно Дамаск, Шам. От тези държави, Сирия, ахмадиците от Сирия пишат, че много лошо състояние за тях. Много молете и най-вече за всички хора, но най-повече от за ахмедите хора, че Аллах Таала да спасе на тях на всекаква беда, всекакъв проблем. Аллах Таала на правителство да даде разум и Аллах Таала да даде разум на публика също, които воюват един с друг, че вместо да воюват с търпение и с разум да решават своите проблеми. Това състояние, което е било,
тези хора, които са враговете на ислама и които са против ислама, двете групи получават файда. Аллах Таала на тези лоши двете групи, Аллах Таала да унищожава. Амин, сума амин. За да ислам, те, които искат да вредят на ислам, Аллах Таала да унищожава на тях, и те, които са против ислама и техните опити, Аллах Таала да развали, и прекрасното лице на ислама, който показва Джамаат Ахмадия на света, това да бъде ясно обяснение. Аллах Таала знае нашите намерения и Аллах Таала знае нашия труд. Аллах Таала да даде беркет на Джамаат Ахмадия и на цел свет. Аллах Таала да даде възможност, че те да бъдат под знамето на Хазрат Мухаммад ﷺ. Затова най-вече на събрание на Джалса Салана Кадиян, тези хора, които са отишли, те постоянно да молят, защото това е целта за събранието. Освен това, след джума намаз, аз ще правам 3 джаназе, които ще бъдат, първото джаназе ще бъде професор Башир Ахмед Чодри Сахеб. Той е синът на Чодри Сирадждин Сахеб. Малко е разболяле и 68 години е бил. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. В Лахор, който инцидент е станале, много пъти е биле застрелен и биле много наранен. Дясна ръка и дясния крак и дясното рамо е биле наранено, и почти година и половин той е биле в болница и много болки е чувствал, и пак това толкова дълго време с цялото търпение той никога не е оплакале или никога не е такива думи е казале. Той е почнале да разхожда, но съдбата на Аллах Таала е така, че той е починале на 68 години. Биле постоянен в намаз, обичале на Коран много и много е биле любезен. Работиле винаги на джамаат и с желание, и обичале на хилафът много английски. И в икономика той е вършиле докторант, и в Панджаб университет той е също като е биле главен председател, и също така той е биле професор на Англия. Той също е писале 6 книги на английски, които в гимназия, които са книги на гимназия. Също той е на Шоба Талим е служиле. Неговото къща е също било като намаз център, и редовен е биле в чанда, и даже той е много повече дале чанда. 5 дъщери и 2 оставиле, 5 дъщери и 2 синове. Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Второто джаназе е Бабар Али Сахеб, който 17 декември 30 години е починале в един инцидент. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е биле това е също един вид мъченик. Той е отишале с мотор, отишале на Дора, значи за пътешествие за джамаат. И това, когато за работа, за религия, когато някой да почине, той също е шахид, мъченик. И когато той е върнале от това, било е много студено и биле път много тесен, и изведнъж от среща един много голям трактор е дошале и са блъснали, и така той и шейх Абдул Кадер Сахеб. Двама са били много наранени, и било е такова място, където няма хора, и по-късно са гледали хора и са водили на тях в болница. И така той е Бабар Али Сахеб е починале по пътя, и биле покойник, е биле много набожен, много добър, любезен вакфе зиндagi. И за МТА той е работиле с много труд и внимание за МТА работа. Неговия баща е починале, още е биле много малък, и негов стара с майка,
и съпруга и две деца. Той е биле муси, също е правиле завещание. Абдул Кадър Сахеб също е наранен, за него да молите Аллах Тала да даде на него здраве. Третото джаназе, който ще правим, Албина Музафар Сахеба, който е покойник, вдовица, тя е била от рак болна и 2 години от рак, сега е починала 28 май. Неговия съпруг е бил убит, мъченик е станале, тя е с цялото търпение. И когато негово джаназе е дошло вкъщи, тогава тя е говорила, че никой няма да плаче за моя съпруг, защото той е мъченик. Винаги е била и доволна от Аллах Тала, винаги това е казала. Да, плачели са неговите очите, но била е много силна и търпелива и винаги е дала е кураж на своето семейство. С баща тя в Сера-Леон също е живела няколко години. След сватба 1988 година те са отишли на Япония и тя е била National Majlis Amla Secretary и така също тя е служила различен начин на джамаат и редовно е била в чанда и често е подарявала своя бежута на джамаат. 2004 година или 2005 година са върнали в Пакистан и Пакистан дълго време те са служили за джамаат. Наиб секретари Джадид и главен председател в своя район. Тя е обичала много хилафата Ахмадия и когато тя е слушала хутбе, тогава тя е важни точки е писала и после различно време на различни места тя е разказала. 2 години тя е била с болестта рак, никога не е оплаквала, с търпение тя е живела и ако някой малък подарък тя е получавала, веднага е дала чанда върху този подарък. Неговия малък брат е бил секретар на МАЛ. И той е казала, че един път да даваш чанда на месец и тя е казала, не, когато получавам нещо, тогава давам чанда. За да не има слабост в моето дела. 2011 година тя е дошла в събрание. Тогава е била болна, но е била много търпелива и силна. Аллах Тала да даде добро място на нея в рая. Нямаше деца на... الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.